Искам да споделя с вас какво свети Йоан Златоуст мисли за личната трансформация на личността. Как човек може да стане повече като Бог, като Христос. St. John Chrysostom believes that every person has a direction in life. Свети Йоан Златоуст вярва, че всеки човек има посока в живота. We can have a direction towards money, Можем да имаме посока насочена към парите, having pleasure, посока насочена към удоволствието, being famous. Да станем известни. There are many things. Има много неща, към които може да се стремим. But the true man or woman of God Но истинският Божий мъж или жена has a direction in life towards God. трябва да има посока в живота към Бог. Our direction is in following Jesus. И тази посока е следвайки Исус Христос. And as people watch our lives, they can see our direction. И ако хората наблюдават живота си, те биха могли да видят тази посока. But the most powerful thing is when we actually tell others about our direction in life. Но всъщност най-мощното нещо е ние да кажем на другите за нашата посока. St. John Chrysostom believes that as I share my life direction with you, Свети Йоан Златоуст вярва, че ако аз споделям моята посока в живота с вас, and you might be heading in a different direction, а ти може би си се насочил към друга посока, but as I share my heart for Jesus, но ако аз споделям сърцето си за Господ Исус Христос, your life direction will be moved towards that всъщност direction. твоята посока ще започне да завива към Исус Христос. So as I share my heart for Jesus, Когато аз споделям моето сърце за Исус, other people will be moved, they will move towards Jesus too. другите хора също ще се придвижат към Господа. St. John Chrysostom also believes this is true of the scriptures. И Свети Йоан Златоуст вярва, че това може да се приложи към свещеното писание. And this is why St. John Chrysostom always explains why. Затова Свети Йоан Златоуст непрекъснато отговаря на въпроса защо. Why the Apostle Paul, for example, is saying something. Защо, например, апостол Павел казва нещо в писанието. Not just what the apostle's saying, Не само да обясни какво апостолът казва, which is on the surface of life, което е на повърхността, but the deep reason, но също каква е дълбоката причина нещо да бъде написано. the deep trajectory or the deep direction in life towards Това е Jesus. дълбоката посока в живота към Христос. So as St. John Chrysostom preaches the Old Testament stories, Свети Йоан Златоуст получава историите от Стария Завет. he'll talk about the Old Testament hero's direction in life, И той ще говори за целта на старозаветните герои. which is an inspiring direction. Живота и каква и това, че тази посока, която те предприемат, е вдъхновяваща. Or perhaps an uninspiring, a bad direction. Или пък също той може да говори за някаква лоша посока. Jezebel and Ahab. Езавел и Ахав. Even King David sometimes. Дори цар Давид в даден момент отива в неправилна посока. But John Chrysostom will always say, what is their life direction? Но Свети Йоан Златоуст отново ще говори каква е целта в живота. And he will show that to his congregation as he preaches, на неговото събрание, когато проповядва. so that they will also be encouraged to turn their lives in the same way. И той ще подтиква събранието да извърнат посоката на живота в правилната посока. What this means for each one of us is that we need to talk about the heart. Това, което означава всичко това за нас, че ние имаме нужда да говорим за сърцето. It's not good enough just to share with our neighbours moral rules. Не е просто добре да споделяме с нашите познати или съседи морални правила. Moral rules can be helpful, Моралните правила имаме някаква полза от тях, but they only change the surface of a life. но те само променят повърхността на живота. And if it's only rules, there is no power in it from God. И ако просто има само правила, тогава няма сила от Бог. God, the Spirit works
Бог като дух работи, when we turn our lives to a new direction towards Jesus. когато ние отиваме в живота ни в правилната посока към Исус Христос. That is when the Spirit of Jesus И това е момента, в който духът на Исус Христос transforms a life. трансформира живота ни. If we follow the example of St. John Chrysostom, Ако ние следваме примера на Свети Лазарус, we will share our heart as we preach. ние ще споделяме сърцето си, когато проповядваме. Not just what the Bible is Не saying, само какво Библията казва, but why it's saying it. но защо Библията го казва How is it related to a life towards Jesus? и как това, което Библията казва и това, което ние говорим, е свързано с един живот, който води по-близо до Исус Христос. So this is how to preach for transformation. Това е начинът да проповядваме за трансформация. I want to just finish with 3 rhetorical techniques that St. John Chrysostom used. Завършва с 3 риторически обхвата, които Свети Лазарус използва. He was trained in the school of Libanius in Antioch, Той е от риторическото училище на Лавания. and he claimed that understanding rhetoric И според него разбирането на риториката was a wonderful thing for a pastor. е нещо прекрасно, ако ти си един пастир. In his book on the priesthood, И в неговия трактат за свещенството, he says that priests should work very hard той казва, че свещениците трябва да се трудят изключително, at explaining the scriptures to the people, като обясняват свещеното писание на хората, because this is God's way of purifying the bride of Christ. защото това е Божия начин да очисти Христовата невяста. And he was very positive about using classical rhetorical methods Той е много положително настроен да използва класическите методи, да използва методите на класическата риторика, in order to explain the scriptures more clearly. за да може по-ясно да обяснява писанието. Here are 3 methods he commonly uses. И ето 3 метода, които Свети Лазарус използва. And let's start with the first one, dialogue. Нека да започнем с диалог. Often, St. John Chrysostom will expose an inner attitude of the heart. Много често той ще разкрие какво е вътрешната настройка на сърцето, вътрешното виждане на сърцето. He will paint a picture of what people are thinking Той ще нарисува една картина, какво си мислят хората with a imaginary conversation. и ще създаде един такъв диалог, въображаем диалог. Yeah. So as the person speaks their heart, И когато човека изкаже това, което е в сърцето му, then St. John Chrysostom can correct their thinking. тогава Свети Лазарус може да коригира неговото мислене. He can show how what most people think is different to what God wants. И той показва много често, че това, което повечето хора мислят, е различно от това, което обаче Бог мисли и това, което Бог иска. Let me give you an example. Нека да ви дам един пример. This is my example. This is not from one of St. John's homilies. Това е мой пример, не е един от примерите в умилите на Свети Лазарус. I suggested earlier that a big idea for Matthew 19:16 to 22 И казах ви в първата част, че голямата идея в Матей 19 глава, 16 до 22, could be, despite human progress over centuries, we cannot save ourselves. че независимо от човешкия прогрес в историята през вековете, ние не можем да спасим себе си. We need to give up believing in progress Ние трябва да се откажем от това да вярваме в прогреса and believe in Jesus. и да повярваме в Исус Христос. Now, what do you think people are thinking and feeling when they hear this? Какво мислите, че хората чуват, когато им кажете това? Къде е грешката? Put that in a dialogue. Нека да направим един такъв диалог. One person may say, Един човек може да каже: are you saying all my efforts are worthless? искаш да кажеш, че всичките мои усилия нямат никакво значение? Why did I even try? Защо тогава да се опитвам? Another says, Някой друг ще каже:
Surely not. Don't you know how wicked I am? Със сигурност ти не знаеш ли аз колко съм лош, How can God forgive a terrible person like me? колко съм нечестив, как може Бог да прости на такъв нечестив човек като мен? And so these are dialogues that illustrate what people are thinking and feeling. Това са диалози, които илюстрират какво е погрешно в мисленето на тези хора. And then as a preacher you can correct this И като проповедник вие може да коригирате тези грешки, by giving them the good news of the gospel. като им дадете добрата новина на благовестието. So that's dialogue. Това е методът на похватата, на диалога. Let me give you a second technique that Chrysostom uses. Нека да ви дам втори похват, който Свети Йоан Златоуст използва. It's the technique antithesis. Това е техниката на антитезата. This is where Chrysostom uses opposites to make a point. Това е момента, в който Свети Йоан Златоуст използва противоположности, за да обясни. I gave you the example before of Matthew 19, Дадахме примера с Матей 19 глава and my big idea was, и голямата ми идея беше, despite human progress over the centuries, we still cannot save ourselves. въпреки човешкия прогрес през вековете, ние все още не можем да спасим себе си. Antithesis might say, Като антитеза можем да кажем, human progress is not progress towards God, че човешкият прогрес не е прогрес към Бога, it is progress moving away from Him. а е един прогрес, който отдалечава човека от Бога. Or we could say, Или бихме могли да кажем, human progress has helped us in what we do, човешкият прогрес ни помага в това, което правим, but it has not helped us in why we do it. но изобщо не ни помага в това, защо го правим. Or we could say, Или пък можем да кажем, we can build better homes, можем да строиме по-хубави, да строим по-добри къщи, but we cannot build better families to live in them. но не можем да построим по-добри семейства, които живеят в домове. These are all forms of antithesis. Това са примери за антитези. And then, of course, you point people to Jesus. И тогава вие ще насочите хората към Христос. The third and final rhetorical technique I wanted to share that is one of St. John Chrysostom's favourites. Третият риторически похват, който Свети Йоан Златоуст използва и тича, Questions. са въпросите. St. John Chrysostom uses questions to expose people's foolish attitudes. Свети Йоан Златоуст използва въпроси, за да разобличи глупавите виждания на хората. For example, this is an example from St. John's Ето сега един истински пример от проповед на Свети Йоан Златоуст. a homily on Matthew. Пак отново от Светия евангелист Матей. He talks about the compassion we should have on believers. Той говори за изповедта на вярващия. We should have compassion on believers who are in conflict. Знаете, състраданието, което вярващи има. And he asks, what? Is it a bear that is fighting? И задава следния въпрос. Какво? Мечка ли се бие? Is it a wild beast? Или някакъв див звяр? Is it a serpent? Или някаква змия? No, it is a person who has everything in fellowship with you. Не, това е друг човек, който има всичко и общува с теб. It is a brother, a sister. Това е брат или сестра. And so he uses questions to expose Той използва въпроси, за да изобличи how the people are really treating each other как всъщност наистина хората се отнасят един към друг. in comparison to the way God has asked them to treat each other. В сравнение с това как Бог им е казал да се отнасят един към друг. In my example sermon on Matthew 19, В моя пример има една проповед върху Матей 19 глава. my suggested big idea was, И моята голяма идея от този пасаж беше, despite human progress over the centuries, независимо от човешкия прогрес през вековете, we still cannot save ourselves. все
все още не можем да спасим себе си. Perhaps we could say these questions. Може би може да зададем следните въпроси. Will faster, better cars carry us closer to God? Дали по-бързите коли ще ни заведат по-близо до Бога? Will bigger televisions give us a bigger view of God and His majesty? Дали по-големите екрани ще ни дадат по-голямо виждане за величието на Бога? Will the heat on a Mediterranean beach holiday warm our soul? Дали топлината на Средиземноморието ще ни стопли вътре? Each of these questions exposes Всеки от тези въпроси изобличава the sorts of silly things we think in our hearts. неща, които всъщност можем да си мислим в сърцето. Thank you for listening this afternoon. Благодаря ви за това, че ме слушате този следобед. I wonder if there are any questions. I've got 10 minutes. Имаме 10 минути, ако имате въпроси.